карты списала на тему. Дай мне этих что-то. Направо только что го запада, знаеш. Аз съм го помислих, но не знае дали може. За да спасим положението, ще трябва да може. Така, добре. Въпреки, че ми... така ще го направим. Много, много големи плодници се направили. Поне не са изсъхнали. Поне е влажно и не са изсъхнали. Сега ще ги... Чакай. Чакай малко. Аз не можа да разбера защо не можа да не съм ми направила. Знаеш. За тия листа едно по едно не се слага това. Тия чинките са големи. Вече да има ли ти очите? Знаеш. Да, те ще го видя на половина. Да. На половина трябва. Сега. И са дълги, и са широки. И виж как ти е щупено тук. Да, да, отчупи се. Ще трябва да го дъснеш това. Може ли така да го видим? Чудесно. Чакам малко. Отвори ми това чексо, ако ще да дам. Последното дистанция. Дай ми последното. Ох, как палеца така стяга. Сега, дай ми малко широко тиксо накрая да го вратна. Удържи ми краса и толкова така. 20 см. Еми толкова. Купане вода. Крас такъв експерт, че станеш на китки. Зал, че... Да, ти трябваше една климентина да се направи, честно. Не, не ще, ама... Айде другия път. Другия път и ролайсинг ще включваме, смятай. Сега, злате. Ей тук, ей тук го хвани още един път, ей така го уби с това. С широкичко вземе, само го уби. Галче, добре си. Само няма да го пипам. Добре е. Другия път като правиш. Ти ще си вкъщи. Имаш тая гъба, нали? Така. Когато са горните широките увити,
тесните също трябва да са почти под същия ъгъл, за да може като легне. Не е толкова зле, не е. Ела тук, Галче, направи място на Калинка да ми дойде от тази страна, че нещо не да развивам ли или само така чак, ще го поправиш? Поправи го така. Айде вземи ми... Само това е много. Аз се вече съм, нали? Обаче, тиксото. Към вещето му млякото горещото, пък много нежно. Е, Злати, издокарал, какво го е? Ама не искам да ти мърдат листата сега. Не, аз не съм го залепила, той бе. Ага. Аз чакам. Добре. Добре. Я продължава да го разказвам, да го погадам от всички страни. Ти си добре, Галчо, я да видя. Yes! Yes! И ти си добре. И ти си добре, добре? Прекрасно.